Конфликтът между араби и евреи отново разтърси света. Защо те непрекъснато воюват? Голямата истина се крие във фактите. За съжаление, широката публика не е наясно с основните исторически факти. Медиите, случайно или не, избягват да ги излагат в подробности. Древните еврейски държави Израел и Юдея са покорени от Римската империя, и след много неуспешни въстания, те окончателно са ликвидирани в началото на II век от новата ера. Повечето евреи са прогонени от земите им. Там обаче остават да живеят различни арабски племенни общности. Римляните наричат провинцията Сирийска Палестина. Народ, който е изгубил държавата си, столицата си, елита си, и е прогонен от собствената територия, загива, претопява се. Единственото изключение в световната история са евреите. Те оцеляват 18 столетия без държава, скитайки по света. Как оцеляват? Женят се основно помежду си, младите стриктно изучават историята и езика си, богатите помагат винаги на бедните. В Европа след приемането на християнството, те са подлагани на гонения, издевателства, убийства. Лишени в повечето случаи от нормален поминък, те се занимават с търговия, занаяти, ювелирство, лихварство. С началото на капитализма в Европа пред някои еврейски фамилии се откриват грандиозни финансови хоризонти. Ротшилд, Рокфелер, после Баруха, Варбург, Шиф и други, се превръщат в най-богатите хора на планетата. През 19 век техните банки и търговски фирми вече са навсякъде, всички управници търсят помощта им. Те са първите истински финансови глобалисти. Без собствена родина и държава, те имат интереси и влияние навсякъде. Бързо осъзнават, че рано или късно световната колониална система ще се разпадне, а покорените народи ще поискат и ще извоюват свободата си. В някой подходящ политически момент би могло да се възстанови и старата еврейска държава. Ако се работи активно в тази посока, всичко е възможно. Иначе обикновените евреи остават разпръснати в Европа и по света, нямат собствена организация, нямат конкретна национална идея. През 19 век териториите на Палестина и Израел са в пределите на Османската империя. Според тогавашно преброяване на населението, към 1880 година там има 430 000 араби, 30 000 християни и 15 000 евреи. Тоест, евреите са около 5%. Но, внезапно започва преселение на евреи от Русия, заради големите гонения там. До началото на Първата световна война има още две силни вълни на преселения. Новите заселници масово купуват земя дори и да е лоша, пустееща и въпреки някои забрани. За преселението и земята им помагат фамилията на Ротшилд и други богати евреи. През 1897 година в Швейцария се учредява Първата световна ционистка организация с председател Теодор Херцел. Положена е основата на модерната национална идеология, евреите отново да имат собствена държава. В разгара на Първата световна война Англия официално обещава да предостави възможност на евреите да организират собствен дом на територията на тогавашна Палестина. САЩ се включват на страната на Англия и Франция. Германия вече е предлагала мир без репарации и контрибуции, но войната продължава и накрая тя е победена. Следват грандиозни репарации, контрибуции, забрани. Част от тях касаят и България. След края на войната колониалната система на планетата се запазва. Палестина става протекторат на Англия. Но тя забравя поетото обещание. След военните германски политици смятат Ротшилд и Рокфелер за главни виновници за поражението във войната. Това води до появата на ултранационалиста Хитлер и неговите фашисти. След идването им на власт, още стотици хиляди евреи бягат към Палестина. Същото продължава и през Втората световна война, и след нейния край. След 5 вълни на преселения за 60 години, евреите в Палестина стигат до 450 000 души, арабите са около 900 000. През ноември 1947 година 33 държави в ООН гласуват за разделяне на британския протекторат в Палестина на две отделни държави, на евреи и араби, а Иерусалим да е неутрален град. 13 мюсюлмански държави плюс Индия, Куба и Гърция са против, 10 са въздържали се. Как обаче да стане разделянето и кой да е отговорен за това, не е ясно. На 14 май 1948 година, 8 часа преди официално англичаните да се оттеглят, Бен Гурион обявява независима държава Израел на територията, определена от ООН. Околните арабски държави не са съгласни. Вие знаете останалото.
Започват поредица от войни, продължаващи до днес. Израел печели всичките, подкрепяна финансово и военно от САЩ. Арабите в Палестина в крайна сметка остават без държава. Историческата истина е, че арабите в Палестина не са виновни за прогонването на евреите оттам в древността. Не са виновни и за гоненията и убийствата на евреи в Европа през вековете, нито за режима на Хитлер, нито за Холокоста, нито за Първата и Втората световна война. Вината за всичко това е на тъй наречените велики сили от Европа и техните елити. От друга страна, не може да не се отбележи огромната роля на еврейския банкерски елит за раждането на модерната сионистка идея, зад организирането и финансирането на вълните от преселения към Палестина. Обикновените евреи това не биха могли сами да направят никога. Така, както обикновените испанци, португалци, французи и англичани, не са организирали поробването на новооткритите континенти. Това е било работа на техните елити, които са търсили богатства и роби. Как ще завърши конфликтът между араби и евреи? Единственият справедлив вариант е да се изпълни докрай решението от 1947 година на ООН и да бъде създадена държава Палестина. Но, демократична и мирна Палестина, която няма да води повече войни. Кой и как да изпълни това решение? ООН забърка този абсолютен световен прецедент. ООН трябва и физически, организационно и финансово да го разреши докрай, в името на справедливостта.